Току-що щупиха леглото, го поправиха. Ето го виновника за тази ситуация. Ти не си ми казваш, че си го слушаш. Дейзи, която е страшно притеснена в момента и не иска да бъде снимана. Тя отрече вината си. Ето ги виновниците! Дайте, разпътете се! И това е! Боже, силно стресиран! Не билче малко. Аз съм отгоре. Голяма любов, но моля ви съвестте малко. Да не би да се пълселска стая. Давай ме да не щупиш леглото пак. Ти си мъже в тази връзка. Давай! Я ми дай ръка. Това приключва днешния епизод.